шегата 1 април 2013 година, село Юлия. Скъпи гости, скъпи съседи, отново сме тук за 6-ти пореден път. Заедно да пием и се веселим. Тази година денят на хумора и шегата ние посвещаваме на Алеко Константинов в случай 150 години от рождението му и неговите герои. Най-вече на Байгани, който е най-колоритният от тях. Добре дошли! Нека този ден остане незабравим за всички нас, изпълнен с много положителни емоции. И днес с вас ще бъдем ние. Недялка Трифонова. Димитър. Гости на фестивала. Господин Господинов, кмет на община Мъглиж. Госпожа Кържилова и госпожа Петрова от Стара Загора. Господин Полев Полев, координатор на пенсионерските клубове. Да, допълнително. Давам думата на госпожица Неделчева, кмет на село Юлиево, да открие 6-тия фестивал на хумора и шегата в село Юлиево. Уважаеми дами и господа, скъпи гости и участници в 6-тият общински фестивал на хумора и сатирата. Народното творчество е дълбока същност на жизнената сила на народа и непреходен знак за това, че светът е оцелял, защото се е смял. Само със силата на непреклонен дух той е оцелял през тежките години на робството. Страданията са били по-поносими благодарение на силата на българския дух и способността да се весели, тържествувайки над незгодите и тиранията. Зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Тази година, на 13 януари, се навършиха 150 години от рождението на Алеко Константинов с псевдоним Щастливеца, който е роден в град Свищов, учил е 2 години в Свищовско училище, 3 години в Габровска гимназия, писар е в канцеларията на свищовския губернатор Найден Геров, следва в Одеса, работи като съдия в Софийския окръжен съд, след което е уволнен като прокурор. Написва доста книги и фейлетони. Убит е на 21 май 1897 година. И днес ние ще се върнем в миналото и сегашното време, като възпеем героят на Алеко Константинов Байгани, който е сътворил безособните усилия с аристистичната небрежност. Едва ли Алеко е допускал, че създава творба, която ще се дописва, ще поражда съвременен фолклорен прочит, а нейният герой ще продължава да пътува, преминавайки през всякакви географски, културни и смислови граници. Това е героят без граници, художествена проекция и на съвременният българин Байгани. Веднъж попитали Алеко кой е най-щастливият ден в живота му. Той отговаря: денят, когато му хрумва да напише книгата Байгани. Ало, не минайте пред камерата. Уважаеми дами и господа, село Юлиево, община Мъглиж, тази година отново е домакин на 6-тият общински фестивал на хумора и сатирата, където вие, хората на преклонна възраст, ще се опитате да реализирате част от себе си, където вие ще възпроизведете вашия културен продукт и ще покажете самодейните си изяви. Вие ще изразите любовта си към народното творчество и националните ценности, които никога няма да угаснат в душите ви. Нека този празник е чудесен повод да спрем за малко в забързаното ни ежедневие и да отделим заслуженото признание на ролята, мъдростта и приноса на всички вас. Вие сте нашите учители в живота.
Признателни сме ви за наследените уроци в днешните трудни времена. Благодаря ви, че идвате и сътворявате поредното чудо на българския национален дух. Да сте живи и здрави. Нека настоящето и бъдещето ви научат добрини. Приветствам ви с добре дошли и ви пожелавам ползотворна работа на участниците в фестивала. Поздравителя на адрес по случай дена на фестивала давам думата на господин Господинов, кмет на община Мъглиж. Добър ден на всички. Изпратили са ми поздравителен адрес, който трябва да го прочета от няколко страница и половина, но знаете, че много не обичам да чета. За мен е удоволствие на първо място да съм сред вас. Наистина го казвам от цялото сърце, защото много добре знам как ви можете и знаете да се веселите. На тази дата сме се събрали да се веселим единствено и само за това. Аз също знам, че вие най-добре и критикувате хората с облеилите коси, защото съм минал не веднъж сред вас. Но нека за това, което сме се събрали, да се посмеем, да се пошегуваме, да се кажем някой етап, включително няма проблем, да се поиздържам на днескашния ден, но нека да е само на днескашния ден. Така че добре сте дошли в село Юлиево и пожелавам на всички участници в този прекрасен фестивал по достоинство да се представят. Напред и не прекланяйте глави, винаги давайте пример на младите, виждам, че има и много млади сред нас, давайте пример на младите как трябва да оцелява българския род. Благодаря ви. Инструментална група Блясък при музикално училище град Стара Загора ще изпълнят френски валс.
пожелавам успех в бъдещето и да им кажа да ги поздравя с един куплет. Нека с радост, слънце и купнежи ви посреща всеки идващ ден. Нека щастие бележи пътя ви красив и здраво. Благодаря на тези млади и красиви момичета и момчета и да ги помоля, като завършим тук всичко, отвън да направим едно хубаво хоро заедно с тях, да ни посвирят. Естествено е най-напред да започнем концерта с домакините. С нежни звуци при пенсионерски клуб Тунджа, село Юлиево, ще изпълнят песните. Чушката люта пак люта. Овдовяна и лисичката. Наше село. Индивидуални изпълнения. Девойчици изпълняват Иван Мирчев, Иванка Колева и Иванка Станева. Родил съм се Мераклия. Изпълнява Иван Мирчев. Скетч Янка Христова. Стихотворение Късно писмо от Дамян Дамянов. Изпълнява Вишка Кучкова. Реших да подсиля малко Милевци. Аз съм Байгани Тарикат. 5 мандата депутата. Вече съм екс. И реших да подсиля Юлевци, защото идват избори. Помислете си пак за мен. Thank you.
са ни душмани. Хайде, елате под знамената да си възвърнем електората. Идвайте бързо, нямаме време. Всички плюни са позволени. Давайте смело. Бъдете неверни. Как не очакват? Бъдете неверни. Сверни. С данъци ниски, тлъсти заплати и с отговорни в нас депутати. Давайте щедро, не символично, да заживеем всички отлично. Не се мотайте, дните са къси, нека да дават за нас гласа си. Боят ще свърши в краят на юни, пак ще се сбереме старите муцуни. Родил съм се Мераклия, на вино и на ракия, на вино и на ракия. Беханат, родил съм се Мераклия, родил съм се Мераклия, на вино и на ракия, на вино и на ракия. От Маркуча да си смуча, родил съм се Мераклия, на вино и на ракия. Родил съм се Мераклия, на вино и на ракия. Айде да прави започни, да се живи Стихотворение от Дамян Дамянов. Добрите ми приятели умряха, а живите оставиха ме сам. Под сянката на моята бяла стряха изчезна вчера празникът голям. Започна виното да киселее и няма за кого и за какво отново в чашите да се налее, освен за погребално тържество. Изсъхнаха вратите ми и тука едва отварят се сега. И няма кой отвънка да почука, освен измъчената ми тата. Пътеките и те се затревиха по много непредвидени неща. Аз съм жив, но за какво съм? Аз съм тук, но все едно ми няма. Какво да ви разкажа и какво да скрия? Съдбата ми е толкова жалка. Живея между две ръки, изпити в кръчмата квартална. Устаря моята бяла стряха. В нова за кого ли да създам? Добрите ми приятели умряха, а живи ли са живите? Не знам, ще чакам. Ще
Нищо не малко шо. Девойчице, любишь ли меди? Девойчице, любишь ли меди? Девойчице, любишь ли меди? Аз те любя, да съм те сънувам. Аз те любя, да съм те сънувам. Аз те любя, да съм те сънувам. Kad me ljubiš, na kogo kazuvaš? Kad me ljubiš, na kogo kazuvaš? Kad me ljubiš, na kogo kazuvaš? Аз кажувам на моята майка. Аз кажувам на моята майка. Аз кажувам на моята майка. Kad kazuvaš, tja kako ti vika. Kad kazuvaš, tja kako ti vika. Kad kazuvaš, tja kako ti vika. Тя ми вика, залюби го, Герго. Тя ми вика, залюби го, Герго. Тя ми вика, залюби го, Герго. Да бях млада, бих го залюбила. Но съм стара, много ми приляга. Не съм стара, много ми приляга. Проклетата си майко. Да бях млада, бих го залюбила. Но съм стара, хич не ми приляга. Но съм стара, хич не ми приляга. Знавам. Нали, учи сина си 15 години в университета. 3 години за всеки курс. Ама кой ти сега търси образование? Имаш ли пари? Кефти министър, кефти депутат. Да, и той чух, станал хе-хей, много голям човек, министър. Хич не ми го хвали. От 20 години не е стъпал на село да види баща си. Не думай. Да. Затова баща му решил да отиде до София в Министерството да го види. Като човека е на възраст вече. Всичко може да се случи. Отива в Министерството, панал влака и заминал. Дошъл в София. Отишла секретарката го посреща и казва: той не иска да ви посрещне. Той не познава такава човек, казва на баща. Как може така, бе? Може. Истина? Да. Моята дъщеря е секретарка на министъра. Тя ми го каза. Прав е Алеко Константинов, като казва: пази Боже
да прогледне. Следва певчески колектив Ретро при пенсионерския клуб Мъдрост в град Мъглиж. Ще ме умори. Едно се знае. Дай пари. Заплатата й дам до грош, аванса също, пак съм лош. Жената, моята жена, не знае други времена. Сегашно време само знае. Пари ми дай, пари ми дай. А аз две дати само знам. Когато вземам, за да дам. И всеки знае две числа. На помощ Боже ми ела, на помощ Боже ми ела. Присътвори ме с пола или жена ми прибери, на теб да казва дай. Колега, ние уж казахме, че посвещаваме на бай Ганю днешния празник, пък май не чух никакъв вид до сега за бай Ганю. Ти не знаеш ли някакъв? Чакай да помисля. Майче се сети. Ми хайде да го чуеме. Срещнали се японеца и бай Ганю. Започнали да спорят за работното време. Японеца казва: ние в Япония работим за мене 2 часа, за императора 2 часа и за Япония 4 часа. Бай Ганю казва: ние в България работим по 2 часа. 2 часа за мене, нямаме си император, пък за България хич не ни дреме. Така. Ами, лошото е, аз мисля, че май и нашите управници така мислят. Работят само за себе си. Хич не ги е грижа какво ще стане с България и с българският народ. Сега пред вас ще се представи певчески състав Надежда при пенсионерски клуб село Шаново с хумористичен скетч Бай Ганю пред избори. Господи, защо ни тъй наказа да се гледаме с зли очи, да разделиме България на разни партии, съюзи и не знам какви? Господи, тя ни е едничка, най-прекрасна, с дивна красота. Да я пазим трябва всички, милата ни, хубава страна. Да я пазим и да я обичаме. Да градиме в нея нов живот. Да затягаме коланите, редиците, но без намесата на друг народ. Господи, дано да го направим. Да забравим старите вражди, дразгите от миналото да оставим и всеки за България да бди. Това стихотворение е от стихосбирката Душевни терзания на Росица Попова от село Зимница. Да благодарим. Колко актуално е това стихотворение днес, в кризата, която владее нашата скъпа родина. Днес нашият фестивал е посветен на Алеко Константинов. И аз искам да ви кажа, че по неговото време България е била пак в криза. Софийското кметство не е имало да купи газ за уличните фенери. Не са имали пари да платят заплатите на учителите си. Колко се повтарят кризите в България, но аз съм уверена и всички ние трябва да вярваме, че отново ще излезем от тази криза. Преди малко кметицата на Юлиево каза за биографията на Алеко. Тя спомена, че той е щастлив, защото е писал за Бай Ганю. Но аз ще допълня от биографията и това, че той е наричан щастливеца, защото е обичал изключително България. Той е първият, който създава туристическите дружества
За това е посетил толкова красиви места. В негова чест ще ви представя туристическата група на село Шаново при пенсионерски клуб Надежда. Какво правите вие тук? Да сте виждали някакви туристи? Ами ние видяхме, ама вие защо сте тук? Ами защото бяхме с групата на те по-бавно вървят. А те са много често. Ами не са предложени. Ей сега, хайде да извикаме. Добре. Айлари! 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 Ние сме славни пенсионерки и туристки тъй добри. Ще пребродим планините, връх след връх ще покорим. Айлари! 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 Лари! Айлари! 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 Лари! То е българското знаме, всеки той го знае. То е радост, то е гордост, що в победа донесем. Айлари! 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 Лари! Айлари! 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 Лари! Той пък европейско знаме, то какво ще ни даде. Европа, тази Европа, кога за нас ще замире. Айлари! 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 Лари! Айлари! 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 Лари! Българио, драга мила, земя пълна с добрини, земя, що си ни кърмила, наши поклон приеми. Айлари! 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 Лари! Айлари! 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 Лари! Сега сме на връх Битер, село Шаново. Оттам набрахме тези красиви цветя, съсъни. След малко ще ги поднесем на господин Колев, не знам кой е той, къде е, но ще ги отнесем в община Мъглиж за благослов на горите ни, на природата ни, която да обичаме и да пазим. А сега ще седи раничките, кратка почивка. Ще изпеем стара планинарска песен. Вървим се нагоре, по родни
и магарията, и дяволъка, и всичко. И така, сега, отивате в ритмата, подреждате гимнастики и го чакаме. Да видим какво ще става. Добре. Цяла Европа, роби колеги, това сега се връща момент да изпусна избори. Да се причини Тежки ти са ги носиш. Мускалите вътре, мускалите, добре, че не мога да върна. Сядай си почивай, байга. Ще ти разкажеш какво има от Европата. Абе, навсякъде хубаво, обаче у нас най-хубаво джана. Да ви разправям, няма да говоря много други глупости, избори на държава трябва да изберем правителството джана. Къде ще изберем правителството Байганьо? Откъде ще изкупаем избиратели? Ами че ти бе Байганьо, нали пише либерал? Кой ти каза, че съм либерал, да? Как кой ти каза? Че ти едно време колко си ги бил, колко си ги псувал, как да не си либерал? Даже и на Иличека си се хвалил, че си либерал. Голяма работа, че на Иличека съм продумал някой друга дума. Дума дупка прави ли джанам? Некой път не метна Иличека кого друг джанам? Имаш прав, твоя милост. Ти по-джоло, по-малко приказвай, налягай си парсалите и аз съм консерватор. Ами аз съм на... Не, не, ще ти кажа. Добре, аз на дроб камък ли съм? Аз съм хептен консерватор. Бачо, и аз стани ти консерватор. Да ги пипнем, не могат да мъртат. Да, ама не знае управителя с кого ще бъде, Байгане. Управителя ли? Той е с нас. Постоянната група комисия е с нас. Тя малко незаконна, но кой ще търси? Кой ще дири закона? Общината е с нас. Околиски е с нас. И мета малко ще калкалема, ще му отрежем хурука. И хамалите, Байгане? И хамалите са наши, и циганите са наши, и Данчо Харфъзъна е наш. Данчо Харфъзъна, че той нали беше запрен за кражба в затвора. Ти пак ги басезра, да не го пуснем, той бил башията на цигарите и на хамалите. Ма той ги специфери ги видяна. Скръцал, бой года трябва да изберете тук, няма лабо. Да, бе. И подхваливай до събала или пили. Рашен хайдучак. Абе, Байганьо, тя ще става работата. Той беше либерал, става консерватор. Ти май беше либерална и ти стана консерватор. Сега много важно е как ще се нагласят там тия избори, какво ще става. Ами, Бочо, май ще ни прече тук нещо да... Бочо, аз се мислиш да извикаш адвокатина да напише на възвадия там за всички джан. От министъра какво казал? Защото министъра казал, Байгане ще трябва да стане Ще кажа господин адвокат, Байгане тадика. Отивам да го намеря. Гочо, ти искаш да стане депутатик, бе? Че Байгане, как да не иска? На мене ми се иска, Байганьо. Сромаха викал на времето. То не го да го имаш, ама властта е. Абе, ово искате ли, Ивана, мене се струва, че са окипазите с тези скандали за... Републиката там. Републиката да живее... Патриота. Патриота да живее до густия тиране. И аз
си викам, али стига да се занимаваме много с политика, тянам, че много стана. Да се научите, сам ще... Той ще докато стигнат до изборите, ще го лъжим, ще го направим депутатен. Почвало ще. Ще отиде за адвокатина да такова, ще го лъжим до изборите да такова. Нека да ходи сега да вика, да сваси, да и онуите така. Ами, то какво да се приказвате за политика? Какво ще кажете? Абе, виж какво, айде стига политика, защото вие политика. Да. Виждали сте комар КПК, бе? Не. Как ще видите, това е по-тънка политиката. Да викам да такова да си, да си гледате работата, да се гледате. Ами да, не Байгано. Няма да ви трябва да скалите, ти ставят ли протокола? Вече гледам мускати, тук че не може да върнат. Да ви кажа, на много места ходиш, много нещо видях, ама от нашото по-хубаво няма. Гледна българка така. От българките по-хубави жени няма жена, Манко. Къде водиш, Манко? Къде водиш? Снагата ти е топола, на сърцето ми твоя кола. На съкваните тигеля не избере джигеля. Господин Балкански, с вашия специфичен хумор. Вие ходихте по Европата, нали обичате още българските песни? Имаше, да. Искате ли да изпеем? Тази са вечер, любе самичка, ти ела, любе, ще те чакам, ти ела. Топла вечеря, ще ли ми сложиш да дойда, моя Румелинко да дойда. Слагала съм ти, пак ще ти сложа, ти ела, любе, Ганю, ти ела. Топла постеля, ще ли ми сложиш да дойда, моя Румелинко да дойда. Постеляла съм, пак ще постеля, ти ела, Ганю, любе, Ганю, ти ела. Пестро команче, ще ли ми свалиш да дойда, моя Румелинко да дойда. Сваляла съм го, пак ще го сваля, ти ела, Ганю, любе, Ганю, ти ела. Не се ли сети още за някой вид за Байган? Аз ще ти кажа. Срещали се американеца, англичанина и Байгани пак. И какво решили? Решили да скачат от един висок небостъргач. Теглили чоп, кой да бъде първи. Първи са паднал американеца. Той преди да скочи казва: в името на демокрацията скачам. Скочил етажа, паднал и умрял. Дошло ред на англичанин. Той казал: скачам от високия етаж за нашата кралица. И той скочил и умрял. А ти сещаш ли се какво е казал Байган преди да скочи? Абе аз много не разбирам на вицове да ти кажа, ама така като си мисля, май Байганю нито ще е скочил, нито ще е умрял. Така ли е? Майче, точно така е. Да видим кой направи. Той казал: аз ще скоча в името на нашите български тарикати. Ще сляза с асансьора. Така и направил. Сляза. Да Байгани си е Байгани. Следва Тулово. 9 лета хайдутувал. 9 паши объркал те го е хонал 10. Тръгнали Тайчо да весят в Тръново срещу Конака.
Дошъл бащата да види какъв е той хайдутин, дето раята разбули, дето агите объркадето султана на люти. Дигнали черно весело по две дървета, два дъба. Бащата дума на Дайчо. Дайчо ле върни хайдутин, искаш ли прошка от мене? От мене и от султана. Не искам прошка от никой. Прошка да ми е гората и планината. Дето и трева погазих, дето и клони покърших, дето и вода кървавих. А да ми, Пашо, повикаш, Ененко млад кавалжия, хорото да ми посвири. Моето хоро хайдушко, пред смъртта да си потропна, живота да се разделя. Стъпи, престъпи, Дайчо войвода хайдучки, вятър подухне листената ми подушка, свини, свие, тежки синжили подзвекат, сърцето играе дори когато е вързан човекът. Рипне хайдутина, тропне, синжилите гръмна, трепне мегда да хвърли изкрикал дърва. Я отвържете нозете на Дайчо юнака! Глас се обади ясен и строг от конака. Усетили в миг свобода, нозете хайдушки свиха и свиха, понесе се вихър вихрушка. Рипне хайдутина, тропне, че връсне покорен буря планинска, дъб ще изкъпи изкорен. Но Дайчо не може юнашки ръце да размаха, стяга го в китката дребен синжир сиромаха. Какви зъбти проклети трее сърцето, юнак да играе с дребен синжир на ръцете. Размаха юнака ръцете, плесна, повтори, силни кръли на орел го понасят нагоре, дето се тъмен тъмнее Балкана, тъмен тъмнее над Самоливска поляна. Свири, Еленко, ситни свирнята хайдушка, не страя пашата гръмна към облака с пушка. Чуйте зъбти, всичките ще ви избия. Скоро свалете въжето от юнашката шия. Скоро махнете от тук и черно весело. Не ви ли стресна геунската твърдост и сила, че който и преди смъртта си тъй тропа горото, не му са малко на този свят, дори два живота. Разкажи мой стих и песен моя, как е играл Дайчо пред весело, да хорото му дори до днеска пази своята красота и сила, че дори отгоре от Балкана стария хайдушки вятър вее. Българските песни и напеви ще живеят горо, ще живеят! Мама, радоле, че знаеш
гости на фестивала идват и от село Черганово. Тази година те също уважиха поканата ни. Ти беше ли на разговязката в двореца? Че ако не отиде байти Ганю, кой ще отиде, бе? Като засука левия си моста, удари ми едно хилаво, кой каза? Докато има такъв ахмак свят, байти Ганю може ли да изтървя този килипир? Как мина, весело ли беше? Кой ти гледа веселото, бе? Голям килипир ти казва. Да като нали знаеш, страстната неделя, постиш, в червата ми се издуха от то спустиво, пък и тъс армея, че чак изгладнях като тахтава, ти казва. Нали знаеш, в събота цял ден една троха хляб ми сложи в устата си, бе. Да ми залепнаха червата. Като отидах в църквата, какво да ти кажа? Лечеш да плюнеш, то устата ми са слепили, няма слюнка. Речеш да запалиш един тютюн, не върви, бе, брат, и той ми бурчи. Тази малята сложили разговявката чак в 2 часа след полунощ. Кой ти мой да чака до там? По едно време рекоха Христос възкресе, ама 12 часа, кога ще чакам още 2 часа? То отидах и казах на моите хора да вземат да си отиват, да си разговяват самички от дома, пък аз вземах, че се наврях в червения рак.
Като отидах там, ама пълно с хора, с фракове, с еполети, с ордени, и те като мене чакат 2 часа за разговявката. Какво да правя? Стомаха ми се свил, седнах на една дълга маса, като гледам аз, като наредени улети ми мизета, улети ми баници, и не бихтяри отговяват вече. Път като погледнах той печено прасенци, оначе ми кожичка, какво да ви кажа, та идеше ми да им реча, тако саманичко, я ми отрежете едно парченце с кожичка, ама не иди бе, брат, нали знаеш, че байки Гани от малък е много срамежлив. Я извади табикерата да ми дай един тютюн, че ти пушиш много хубав тютюн. Иван бе, нищо не струва, горчи като махоморка. Та, казвам ти, докато ги гледах тия прикапване на стомаха, вземах да се обърнах на другата страна да не ги гледам. А те пусти да останат като че ли напротив, ядат той прасе и все не го хвалят. Реках да си поръчам нещо пиене, ама пък зато или съм постил 2 дена да се разваля. Да, не можах да издържа и станах. И идеше ми да се наведа да драбна цялото им прасеца да видят тогава. Ама деда мога да си наведа, бе, брат, то не е от глад. Ами кръста ми, като си на вода, сакото ми ще се разцепи на гърба ми. И седях пък, като се ядосах, тазинах, избягах и отидах в двореца. Ама и там затворено, кой ще пусне преди 2 часа. Имам един галазен, много голям приятел, па и малко роднина ми. Биваше да му реча, да ми отвори, ама кой пък ще ти сложи трапезания големи? Обикалях покрай двореца, краката ме заболяха. По едно време чувам аз топур, един в пайтон иди. След малко топур, още един пайтон. И аз като се поискася, като се намъкнах с тях, излязах. И като гледам цялата свита строена вече, срещу мен се засили едно младо обръснато момче, рече да ме съблича. А пък аз му реках, виж какво, господине, гледай си там работа да съблича и другите. И то са позастране. Ам че как да му дам да ме събличе, лежавам като ръкава ми, не ръкава, ами хащара на палтото ми, на панделки на драк. Как да му дам да ме съблича? Да, качихме си вече горе. Аз като погледнах долу в салона, какво да ви кажа, като видях тая трапеза, напълнена с пиени, сядени, слюнка не остана в устата. Качихме се горе, почакахме малкото, дойде княгинята и князът. Дадаха ни по едно червено яйце. Ами, ще ти целуна ли му ръка, бе, бай Ганьо? Как няма да му целуна, бе, за такъв голям килипир и 100 ръце бих целунал. Айде, свършим той меташто, че като рекахме да слизаме надолу, пощеш ми вярвай, по 4-5 стъпала на един път съм взимал надолу. Щях да съборя огледалото, ама не дадох никой да ме изпривали. Влизам аз долу в салон, пощеш ми вярвай, като награбих и лъжицата, че от този хайвер, като загривах, поне половин кило налапах из един път. Ама, да, пък тази риба майонеза, не ти работа, ами тия мезета, ами името им не мога да ти кажа как се казва, замалапах, тъпках се, докато не ми се пръсна стомаха. И какво да ти кажа, колко съм стоял, колко съм ял, кога съм се отишъл, ако ще за колима нищо не помня.
пък и още ми боли главата от той пусто шампанско. Пък да ти кажа ли, остави той, ами като да съм тъпкал тия торти в джуговите си, на панталоните, на палтото си, дещо имаше дупчета, съм си напълнял от джуговите. Кога станах, що щеш. Те нали са меки, целия съм се омагал от този кирпич. Ха! Довиждали, Байгаля! Довиждали! Драги гости, може би ви прави впечатление, че букета, който ще подаря на госпожата е по-голям, но искам да вметна, може би някой не знае, тя е от нашото село. И ние се гордеем с нейните творчески, рецитаторски способности. Нека да ни бъде жива и здрава! Искаш да се представиш, че аз съм Байгаля, а ти си моята съпруга. Току-що съм се върнал от Франция, бях във Франция. Какво ще кажа, съгласна ли си? Оле, аз вече ти казах, че много не бива по вицовете. Но не е много да ги разказвам, ама хайде да опитаме, пък може да излезе нещо. Мила, представяш ли се, че аз като бях във Франция при госпожа Мишел, вечерта тя отивам, сложи на маста една хубава бяла покривка, ама голям кеф беше. Така ли? Че бяла покривка и аз до вечера мога да ти сложа на масата. Когато бях във Франция при госпожа Мишел, беше много хубаво. Освен бялата покривка, като пусна една нежна и тиха музика, голям кеф беше. Голяма работа. Нежна и тиха музика и аз мога да ти пусна. Да. Но когато бях във Франция при госпожа Мишел, тя... Чакай малко. Ти докато беше при мадам Мишел в Франция, аз пък бях при комшията Пешо. Имаше бяла покривка, имаше нежна музика, имаше и бутилка вино. И толкова беше по-дълъг от твоя, а беше голям кеф. Мълча! Певчески състав. Жива песен при пенсионерски клуб Васил Левски.